Девиц, където една блондинка поръчала пица. Келнерът я пита, на колко парчеца да нарежа пицата? На 6 или на 12? Не знаеш отговора? Е, на 6, разбира се, никога не бих могла да изям 12 парчета наведнъж. Ето това е, ето това е, блондинката Анджи. Мога да се става за утре. Аплодисменти. А сега, дами и господа, ви оставаме в ръцете на един великолепен китарист. Името му е Давид. Ще се насладите на неговата хубава музика, която той изпълнява специално за вас. Аплодисментите са за него. Че няма да има бръмбари, а има пеперуди. Всички заедно ще се превърнем в герои на една истинска руса приказка. Представям ви моден перформанс «Звезден прах от живи пеперуди» на салони Дима Стил. Пеперудите са осигурени от единствената в България ферма за живи пеперуди – Butterfly, а дамите тази вечер са толкова блестящи, благодарение на изисканите облекла на My Lady. Пеперудите са приказни създания, горди принцеси, деца на далечна земя. Те привличат погледи и чувства, раждат настроение, внушават спокойствие и хармония. Тези пъстри късчета щастие внасят вълшебството в нашето всекидневие. Пеперудите са феи, които сбъдват желания и мечти. А Bridal Fashion е любимият бутик на блондинките.
Чакай.